След 3 дни Украина и светът ще отбележат точно 1 година от военната инвазия на Русия. Екип на Нова е в Киев за годишнината. Сега ще включим Николай Дойнов с неговите впечатления от изненадващата визита на американския президент в украинската столица. С Владимир Зеленски се срещна и Кристалина Георгиева, която ръководи Международният валутен фонд. Ники, към теб. Здравейте от Киев на зрителите на Нова Нюс. 24 часа след края на посещението на американският президент Джо Байден в украинската столица, града вече е отворен, особено неговият център. Може сами да видите, трафикът е, както обикновено, доста забързан в днешния вторник. Не беше такава ситуацията преди 24 часа, когато в първите часове на понеделник нашият екип, а и всички останали журналисти и хората, които минават пред центъра, бяха изненадани от една непривична гледка. Пълна блокада на центъра. Този булевард беше напълно затворен. Никакви коли не се виждаха в един дълъг периметър от километър и половина до всички основни административни сгради в Киев. Малко по-късно ситуацията се изясни. Американският президент е пристигнал на кратко посещение от съседна Полша. Буквално в момента, в който Джо Байден излизаше от лимузината си и се здрависваше първите моменти в посещението си и разговора си с украинският президент Зеленски, тук бяха включени и сирените за въздушна опасност. Това обаче скоро беше обяснено последният начин. Били са забелязани изтребители МиГ-31, но на територията на Беларус. Скоро сирените замлъкнаха и започна по същество посещението на американският президент. Разбрахме, че са договорени нови $500 милиона военна помощ от Съединените щати за Украина. Тук се включват ракетите «Хаймарс», противотанкови оръжия, боеприпаси и още неща, но най-вероятно исканите от Киев изтребители не са били тема за обсъждане този път. Американският президент заяви, че Америка ще бъде с Украина в борбата и за независимост до колкото и докъдето трябва. След посещението на Байден, малко по-късно през понеделник, стана ясно, че заедно с него до Киев е пътувала и директорката на Международния валутен фонд Кристалина Георгиева. По същото време тя е имала своите срещи в Украинското министерство на финансите. Оттам дойде и новината за 12 милиарда и половина нов план за подпомагане на икономиката на Украина до края на войната и за възстановяването на страната в времето след края на руската офанзива. Любопитни са какви ще бъдат коментарите на Москва през днешният и през следващите дни. Първият коментар, който беше оповестен от местните медии, беше на бившият президент и премиер Дмитрий Медведев, който се похвали, че посещението на Байден до голяма степен е станало благодарение на зелената светлина, дадена от Москва по отношение на това, че спокойно той може да пристигне в Киев, за да няма никакви търкания между двете супер сили. В същото време местните медии тук цитират изявление на руски военни блогъри, които задават директно въпроса кога президента Путин би направил такова посещение в Донбас, в Донецк и Луганск, за да види на място как живеят хората там и дали изобщо такова посещение сега е възможно. Дойде до нас и новината, че през вчерашният ден е имало отблъскване и то успешно на няколко руски атаки в източните части на Украина, там където в момента се водят активните бойни действия. Но какво ще се случи от тук насетне до края на седмицата, в която може да се очаква всичко, особено по отношение на 24 февруари, деня, в който Украина отбелязва 1 година от началото на войната. Всичко това предстои да разберем.
Благодарим ти, Ники, за това включване. Николай Дойнов, специалният пратеник на Нова по повод една година от старта на войната в Украйна. Той е на място там и ще се включва както в емисиите ни новини, така и в специалните издания, които предстоят по повод годишнината. Дипломатът Милен Киремечев и журналистът от клуб Z Христо Рим Попов са тук при мен. Господа, радвам се да ви видя. Добре сте ни дошли. Благодаря за поканата. Много любопитни неща се случиха през изминалия ден. От една страна е изненадваща визита на Джо Байден, американския президент в Украина, в Киев. Доколко изненадващо всъщност е това, ако трябва да бъдем честни? Беше пазено в известен смисъл в тайна, но... Да, беше изненада, тъй като най-малкото американски президент не е посещавал Киев от 2008 година насам, когато последно Джордж Буш младши го направи. И разбира се, в такива моменти дори съветника по национална сигурност Джейк Саливан спомена, че за първи път американски президент посещава държава, която е във война и в която американците не контролират органите на реда. Тоест това наистина е, всякакъв протокол беше нарушен в случая. И разбира се, чрез това посещение Джо Байден на практика отправя три послания. Едното е към Европа и към Украйна, с което иска да каже, ние не сме просто дистанциран партньор отвъд Атлантика, който е с променливо настроение и от време на време помага, понякога се отдръпва, както се случи при Доналд Тръмп. А напротив, ние сме тук, ние сме заедно и ще сме с вас до победата или до края, в каквато и да е формата. Да е беше много емоционално, между другото, изпратено това послание към Владимир Зеленски на съвместния им брифинг. Точно това каза Байден, да, че всъщност ще бъдем с вас до тогава, до когато е необходимо да бъдем. Да, така е. Всъщност, това, което направи президента Байден, аз ще продължа, съм сигурен, че колегата точно това имаше и той предвид, че втората цел е вътрешно политическа в Съединените щати, защото определено след превземането на Конгреса от републиканците, особено и от спикъра, сега излизат няколко вече разговори и коментари на републикански конгресмени, сенатори относно помощта, доколко тя трябва да продължи. Беше споменат за празен чек, че се дава на Украина, трябва да има по-голям контрол. Всичко това всъщност и посещението първо на президента Зеленски в Съединените щати и обращението му към Конгреса, след това е посещението на президента Байден, освен това, че президент иска да потвърди своята ангажираност, собствените си в Белия дом, за това отново Съединените щати се върнат обратно в Европа и да се върнат като стабилен и предсказуем партньор на своите европейски партньори, но и стяга на редиците в самите Съединените щати, тъй като борбата между републиканци и демократи е толкова ежедочена, че републиканците биха поставили под съмнение, под въпрос и биха атакували всяко решение на президента Байден, независимо дали то е добро или лошо за страната. Така че тук говорим за наистина на много силно консолидиране на помощта на Съединените щати, която до момента стигна 100 милиарда и ще продължава да се качва. Ако може само да допълня, поначало демократите се опитват да се борят срещу един стереотип още от времето на Картер насам, че във външнополитически план са мекушави, че са слаби и по този начин Байден не само опрощава греховете на Обама, който при неговото управление се случи, нали, анексирането на Крим. По този начин той казва, не, ние сме силната партия, ние сме тези, които ще върнат Америка на картата на света. И също така много хора се чудят, че наистина говорим в случая за едно действие, което е свързано с предизборната кампания на Безспорно, Байден. Безспорно много любопитна връзка направихте за вътрешно-политическия план в щатите, защото до сега не сме говорили за това. Или поне в нашето студио не е говорено за това. Да, само да припомня, в началото на 2015 година Байден обяви, че няма да се кандидатира на президентските избори през 2016 година, защото не му остава време. Това оставаха до изборите 518 дни. Америка през половината си съществуване в предизборна кампания. Тоест, вече Доналд Тръмп даже обяви, че се кандидатира, Ники Хейли, предполагам и други ще се включат, така че наистина по този начин Байден иска още от сега да се позиционира. Ние сме партията, която подкрепя Украина. И аз заради това даже не вярвам на някакви слухове, че Америка се опитва да притиска Украина да подпише някакъв незадоволителен мир, тъй като това ще е просто самоубийство за демократите и за Байден.
Не, доколко реалистични са наистина и за вас, господин Кирамичев, подобни слухове? Не, не смятам се реалистични, защото в момента всъщност се вижда, че се обръщат тенденциите. За почти една година, откакто ние сме свидетели на тази наистина жестока кръвопролитна война, виждаме, че всъщност Русия загуби близо 40% от териториите, които беше превзела в първоначалната фаза на войната. Изравняването на силите, вече изпращането на все по-модерно американско и западно произведено оръжие на Украина наистина изравнява тези сили. Казвам изравнява без определен превес, което наистина в момента говорим за по-скоро патова ситуация, която ще ми премине през много тежки и кръвопролитни битки. Но сега ще имат принципа, който те подкрепят, който е по-скоро подкрепата, която имаше в Афганистан по време на вторжението на Съветския съюз в страната, т.е. пълно изтощаване на руската армия с все повече по-модерни оръжия, докато в крайна сметка се стартира така наречената операция Златен мост. Ако си спомнете, съветските войски всъщност излязаха от Афганистан в последните части, да, през един мост с знамената, с ордените, горе-долу такъв тип опит за излизане от ситуацията ще бъде предоставен на Путин, защото в крайна сметка, ако той всъщност се призна до стената и няма никакви ходове за действие, той би използвал и доста по-агресивни, как да кажа, методи за водене на войната. Насочвам вниманието ви и към една друга визита на Кристалина Георгиева. И преди да влезем в разговора, всъщност стигнахме до извода, че може би това е по в някакъв смисъл и по-ключовото за Украйна посещение. Знаем Кристалина Георгиева, директор на Международния валутен фонд. Да, топло посрещане, топли думи, изключително, как да кажа, поведение между нея и Владимир Зеленски извън протокола, човешки, много емоционално. Ще завъртят и колегите кадрите. Може би толкова важно посещение, колкото и на президента Байден, макар че беше пререно зад в сянката на това посещение на американския президент, но Украина в две насоки е това посещение. Първо беше споменато Украина, наистина в момента е в икономически колапс. Нейната икономика не работи, тя харчи максимално ресурси, за да може да поддържа някакъв живот на населението. Износът е ударен жестоко. Знаете за договорката за износ на зърно, което беше направен с Русия, за да може все пак да работи нещо в украинската икономика. Тоест, тя е пред икономически колапс и тези 12 милиарда са само една от капките, които всъщност са спасителни за това Украина да оцелее като държава. Говорим и сега, тъй като в момента говорим само за военна помощ, но никой не говори за оцеляването на Украина като страна, бидейки в руини икономиката е, да, и също бидейки, да, тотално унищожена. Така че това посещение първо е насочено за спасяване на украинската икономика от тотален колапс и разруха, но второто е, определено в момента започва да все повече се говори за следвоенното възстановяване на Украина. За момента щети се оценяват на около 500 милиарда долара и може би със сигурност те ще растат през последните години. Така че Международният валутен фонд ще има ключово значение и в този поствоенен етап, защото според мен в крайна сметка наистина ще се спре, военните действия ще спрат рано или късно. Според мен по-скоро преговорният процес ще започне в късната половина на тази година, т.е. за последните месеци на тази година, според мен. Преговорният процес. Преговорният процес първо на по-ниско ниво, разбира се. Да, това ми е любопитно на мен. На какви нива ще тече този според мен процес? Ще стане с помощта на Турция. Затова и Ердоган изтегли президентски избори доста по-рано, за да може да спечели и разбира се има възможност да действа. Според мен Турция ще има ключова роля в това, но всъщност преговорите ще започнат в момента, в който се види след тези месеци на кръвопролите и интензитет на военните действия, е, че нито една от армиите няма да може да пробие, всъщност да направи огромен пробив в другата. Ако мога аз да кажа малко по-различаващо се мнение, според мен, нали, много внимание се обръща на днешната реч на Путин, но според мен най-значимият ден от тази година е 11 януари, когато Путин направи съдоносното решение да смени командира на руската армия в Украина, Сергей Суровикин, с Валерий Герасимов. И по този начин избра един генерал, който, по мое мнение и по мнение на много други хора, е некомпетентен и който не изчака, а организира веднага офанзива. Ако беше Суровикин останал, той щеше да изчака украинската офанзива и в края на лятото
да организира атака. А сега в момента виждаме какво се случва. Руската офанзива е на пълни обороти. Не се постигат абсолютно никакви успехи. Няколко села около Бахмут и около Кремена са превзети на цената на хиляди животи на руски войници, на цената на изтощение на руската армия, на пропилени боеприпаси. Това също е сега в момента голям проблем, така че аз не съм сигурен, че в края на годината ще има паритет. Мисля, че Украина има още какво да спечели, има още къде да пробие и да освободи по военен път още от своите територии. Да, сега тук ще си позволя да цитирам, защото вече имаме първа информация. Току-що проверих дали е излязла такава от речта на Путин. Всички очаквахме наистина с голям интерес. Ето какво казва Путин. Украина с помощта на Запада започна войната още през 2014 година. Ние просто защитихме Донбас, Донецка и Луганска области. Това заяви Владимир Путин по време на речта си за състоянието на нацията. Русия направи всичко възможно да реши проблема в Донбас с мирни средства. Украинският режим обаче просто се опитваше да печели време, извършваше политически убийства, насилие над вярващите и говорещите руски език. Западът си затваряше очите за тези репресии и започна да снабдява Украина с оръжие. Обвини НАТО и западните съюзници в подготовка на Украина за война. Западът разпали войната, Русия използва сила, за да я спре. Западът да е подготвил Украина за голяма война и сега признава това. Ами, според мен новината е тук, че няма новина, че няма, няма мобилизация, няма отваряне на нов фронт от към Беларус или въобще няма нещо, което сериозно да въздейства върху войната. И по този начин, според мен, Путин на практика имплицитно признава, че не е останало наистина какво да направи. Просто руската офанзива не може да пробие. И сега в момента наблюдаваме един президент, който се опитва отчаяно да събере подкрепа зад своята офанзива. И не мисля, че много дълго време ще продължава. И още нещо, господин Киремечев призовава Путин за създаване на правителствена организация, която да оказва нужната подкрепа на участващите в, цитирам, специалната военна операция и техните близки. Нищо ново в момента, наистина в тази реч, при потвърждение на това, което беше казано още преди година и начина по който беше поставена тази риторика на масата. Всъщност, по-интересно беше предната реч на Путин, в която той така доста умело използва риториката за вътрешна употреба, казвайки ето, не мога да повярвам, че след Втората световна война отново немски танкове ще газят наша земя и така нататък. Това е изцяло насочено към руснаците, които след посрещане толкова много жертви, крайна сметка има определено така, страдание в населението. Това е за вдигане на руснаците, които между другото, крайна сметка, видимо го подкрепят все още и видимо няма сериозна позиция срещу това, което се прави. Господа, благодаря ви, че бяхте тук. Времето ни приключи. Успяхме обаче, вярвам, че коментирахме ключовите въпроси и най-вече сега с последната информация наистина от това, което е заявил Владимир Путин. Всичко в подробности по тази и още международни теми, като отзвук от речта на Путин и актуалната ситуация в Украина. Гледайте и в новините. Реклама и се връщаме, за да си кажем хубав ден!